Здравейте на всички и добре дошли в поредното ни дълбоко гмуркане. Аз съм много развълнувана днес, защото темата буквално засяга бъдещето на света. Ако се замислим какво реално движеше всичко през целия 20 век, отговорът е почти инстинктивен, нали? Петролът и стоманата. Абсолютно. Около тях се градяха империи и се чертаеха граници. Точно така. Но днес пред нас лежи една масивна купчина източници, които показват нещо много стряскащо. Подготвила съм ни академични статии за геополитиката, доклади за националната сигурност, анализи от Близкия изток, че дори и новини за центрове за данни тук на Балканите. И ако разплетем нишките, се оформи една съвсем нова реалност. В смисъл, че 21 век вече не се задвижва от изкопаеми горива? Да, задвижва се от изчислителната мощ, микрочиповете и данните. Буквално навлизаме в ерата на геополитиката на изкуствения интелект. Новите граници не са географски, те са цифрови инфраструктури. И който контролира тези невидими мрежи, де-факто ще доминира глобалната сцена. И точно това е голямата картина, която ще се опитаме да сглобим днес. За да разберем тази мащабна трансформация, не можем просто да гледаме отделните новини изолирано. Трябва да свържем точките. Имаме Съединените щати и Китай, които са в директен сблъсък, имаме Близкия изток, който трансформира петролните си капитали и, разбира се, Европа и Индия. Целта ни е да вникнем в това, защо тези ходове променят фундаментално международната система. И за да хванем нишката, трябва да се върнем малко назад. Към физическата основа на всичко това – полупроводниците. Чела съм книгата «Войната за чиповете» на Крис Милър. И тя много ясно показва как стигнахме до тук. Да, но Милър ръско много по-дълбоко от това, че чиповете са просто важни. Истинският проблем е, че цялата модерна глобална икономика балансира върху една единствена, изключително крехка географска точка – Тайван. И по-конкретно компанията TSMC. Индустрията започна в Силициевата долина, но се изнесе в Азия. И сега, ако само една фабрика в Тайван спре работа, световната икономика на практика блокира. Това е безпрецедентна стратегическа уязвимост. И тази уязвимост е идеалната илюстрация на това, което доктор Пьотър Грухмалски описва в своя анализ за кварталник Белона. Той използва едно понятие от теорията на сложните системи – самоорганизирана критичност. Самоорганизирана критичност. Звучи малко академично. Как да си го представим? Представете си лавина. Трупате сняг на върха на планината. Дълго време изглежда, че нищо не се случва, системата поема снега. Но в един момент се достига до така наречената точка на бифуркация. Тоест, онзи критичен миг. Точно. Мигът, в който само една единствена допълнителна снежинка е достатъчна, за да предизвика внезапен, тотален срив на цялата система. В продължение на десетилетия САЩ интегрираха Китай в глобалната икономика. Но документите показват, че това е довело до натрупване на огромно напрежение. И сега двете суперсили са на ръба на тази точка на бифуркация, а изкуственият интелект е инструментът, който може да предизвика лавината. Ето къде нещата стават наистина интересни, защото има един много конкретен момент, който действа като брутален будилник за това напрежение. Годината е 2016. Провежда се онзи исторически матч по играта Go между алгоритъма AlphaGo и световния шампион Ли Седол. Помня го много добре. Беше огромна новина. Да, но това, което е шокиращо в днешните анализи, не е самия факт на победата. Горне е шах. Възможните комбинации са повече от атомите във Вселената. Истинският шок идва във втората игра, с така наречения ход 37. Машината прави нещо немислимо. Точно. Алгоритма прави ход, който нарушава хилядолетни принципи на човешката стратегия. В онзи момент изглежда като абсолютна грешка за всеки професионалист. Толкова е чужд на интуицията ни. Но десетки ходове по-късно се оказва, че именно тази неразбираема логика печели играта. На Запад това беше просто готин технологичен пробив. Но на изток нещата стоят по друг начин. Абсолютно. В Китай този матч е гледан от близо 280 милиона души на живо. За политическото лидерство в Пекин това е абсолютен шок. Те осъзнават, че машините вече не просто смятат по-бързо. Те мислят по начин, който ние дори не можем да предвидим.
Този единствен момент отключва гигантски държавни инвестиции там. И тази реакция е напълно логична от тяхна гледна точка. Когато една система може да вижда стратегически пътища напълно невидими за човешкия ум, следващият въпрос е какво се случва, когато тази система започне да анализира финансовите пазари или логистиката на военните доставки. Контролът спира да бъде просто технология и става въпрос на национално оцеляване. Точно така. И това обяснява изключително резките ходове на американската администрация. Да погледнем последните документи от Министерството на търговията на САЩ и по-конкретно от Бюрото за индустрия и сигурност. Виждаме радикална промяна в правилата. Отменят досегашното правило за дифузия на изкуствения интелект от ерата на Байден, мотивът им е да премахнат административната тежест и да споделят технологии с съюзници. Но зад това облегчаване има много по-твърдо действие. Точно така. Въвеждат се изключително строги експортни контроли. Индустрията е предупредена за китайските чипове, директно се таргетират продукти като Huawei Ascend. Заявената цел в документите е да се запази американската доминация и да се ограничи достъпа на Китай до технологии за трениране на алгоритми. Това е класическо пренасочване на геополитически инструментариум. Ако миналия век доминацията беше чрез блокади на пристанища, днес е чрез спиране на литографски машини. Но тук стигаме до един огромен структурен проблем. Дори да имаш всички чипове, не можеш да ги използваш без електричество. Това е, може би, най-подценяваният аспект от цялата революция. Тренирането на масивни модели прилича повече на тежка металургия, отколкото на софтуер. Данните от Центъра за стратегически и международни изследвания са стъписващи. Какво точно казва числата? В момента центровете за данни изяждат 4,4% от цялото произведено електричество в Съединените щати и се очаква отрояване до 2028 година. Американската енергийна мрежа просто няма физическия капацитет да поеме този растеж. И точно когато инфраструктурата се задъхва, на сцената излизат държавите от Перския залив. Те имат евтина енергия и по-хлабави регулации. В докладите се обсъжда концепцията за дигитални посолства. Огромни зони захранвани с евтина енергия, където чуждестранни гиганти разполагат сървъри. Заобикаляйте местните регулации на собствените си държави. Напълно. Това е нов модел на екстериториалност. И това се случва в реално време. Да вземем примера с Кения. Преди броени дни стана ясна сделката между Microsoft и емиратската компания G42. Инвестиция от $1 милиард за колосален център за данни в Кения, захранван с геотермална енергия. Американски технологии и емиратски капитал изстъпват в Африка. Това повдига много важен въпрос обаче. Докладът на Американския проект за сигурност анализира точно тази компания, G42. Тяхната история има сериозни връзки с Китай. В какъв смисъл? Работили с компании като ByteDance и BGI Genomics. Били са замесвани в скандали с системи за наблюдение като Pegasus и комуникационни приложения като Tutok. Сега декларират, че са прекъснали връзки с китайските технологии, но съмненията за потенциален дигитален шпионаж на хардуерно ниво остават. Разбирам. А когато прехвърляш критична инфраструктура навън, рисковете не са само дигитални, нали? Има и чисто физически заплахи. Абсолютно. Облакът не лети във въздуха. Той се движи по подводни кабели. През 2024 година видяхме как прекъсването на 4 подводни кабела в Червено море срина огромен процент от трафика. Центровете за данни и кабелите са новите стратегически тесни места. Те са днешните проливи и петролопроводи. Всяка физическа атака срещу тази инфраструктура е директен удар по суверенитета. И докато наблюдаваме това титанично разместване между САЩ, Китай и Близки изток, нека разчепкаме какво се случва с Европа. Европа е много интересен случай. Всички говорят как Европа изостава, но едно интервю за Financial Times с Филип Лейн от Европейската централна банка дава друга перспектива. Според него, Европа няма нужда да създава най-мощните модели. Същинската стойност за европейската икономика ще дойде от усвояването им. Тоест да ги приложат в традиционната си индустрия. Точно така. В автомобилостроенето, фармацевтиката, възходът на Китай е преди всичко икономически въпрос за Европа, който се решава с повишаване на производителността чрез ИИ.
Но за да усвоиш тези технологии в реално време, ти трябва локална инфраструктура. Данните не могат да пътуват до Калифорния и обратно за всяко решение. И тук имаме един много интересен локален пример, буквално в нашия двор. Придобиването на българската компания Telepoint от световния гигант Digital Realty. Да, това изобщо не е случайна сделка. Абсолютно не е. София се оказва стратегически възел. Имаме над 340 мрежови точки на присъствие тук. Градът е портал за пренос на данни между Европа, Близкият изток и Азия. Когато алгоритмите работят в реална среда, процесът на инференция, всяка милисекунда закъснение е критична. И за това са нужни възли като София. Но хардуерът е нищо без суровината данните. Докладът на фондация Бертелсман подчертава този европейски дефицит. За да не изостане, Европа се нуждае от огромни масиви от данни. И тук се появява Индия. Индия със своята дигитална инфраструктура, така нареченият Индия Стак. Да, над милиард население, 21 компании единорози. Те са идеален партньор. Но авторите на доклада вдига червен флаг тук. Предупреждават за риска от данни колониализъм. Западните гиганти не могат просто да засмучат информацията на милиард индийци без да върнат стойност в местната икономика. Нужно е партньорство на равни начала. Точно така, избягвайки историческите капани. Това е тънък дипломатически лед, който Европа трябва да извърви много внимателно. Надпреварата не е просто за пазарен дял. Става въпрос за фундаментален контрол върху бъдещите системи за вземане на решения, който контролира алгоритмите и кабелите, управлява логистиката, пазарите и глобалната сигурност. И точно тук искам да завършим с онова отрезвяващо предупреждение от академичния труд на доктор Грухмалски. При този огромен политически натиск за бързина, държавите са склонни да интегрират в националната си сигурност недобре тествани алгоритми. Алгоритми като онзи в играта Go, чието дървета на решения са неразбираеми за човека. Това е плашеща перспектива. Оставяме ви с следния въпрос за размисъл. Какво би се случило, ако един такъв алгоритъм тип черна кутия, дълбоко вплетен във военната инфраструктура на света, се сблъскне с криза, за която никога не е бил трениран? Възможно ли е самият инструмент, създаден да ни пази, да се превърне в спусък за непредвидим глобален срив? Наистина има върху какво да се замислим. Определено. Благодарим ви, че бяхте с нас в този анализ. До нови срещи!